Айде сега, искаш ли да преброим тези бобчета? Не. Друго бобче ще сложа. Едно ли си взе? Едно бобче? Да. И аз сега да видим колко станаха. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я да сложим още едно и пак да ги преброим. Хоп. Айде пак сега. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 7. Браво, мами. Много хубаво ги броиш ти.